Левски винаги е бил като библейския герой Самсон, който черпел сили от косата си. За синия клуб неизчерпаем извор на победна енергия си остава сектор Б. И този път южната трибуна на националния стадион Васил Левски даде необходимия импулс на футболистите на Станимир Стоилов да изтръгнат трите точки от ЦСКА и да изхвърлят необосновано претенциозния вечен съперник от борбата за шампионската титла. Сините шалчета започнаха да се събират още преди обед в събота на традиционните места, откъдето се отправят към стадиона. В опразнения заради предстоящия Великден град бе истинско удоволствие човек да се разхожда по улиците около Борисовата градина и да се потопи в атмосферата на предстоящото дерби. С автобуси от провинцията постоянно прииждаха и запалянковци от близки и далечни кътчета на България, за които въпреки почивните дни и семейния празник бе въпрос на чест да подкрепят любимците си. В един от сборните пунктове на агитката, кафето на националния клуб на привържениците на Левски на булевард Черни връх, вреше и кипеше. Една след друга многобройни групи от фенове спираха за да изпият по бира и да продължат похода си към стадиона. Булевард България пък бе посинял от сини шалчета, част от тях дори използваха слънчевото време, за да си устроят пикник на тревата край Перловската река. Скандирания Левски шампион и сините в атака огласиха центъра на София далеч преди първия съдийски сигнал на Хелмут Флайшер. Въпреки очакванията за сблъсъци между агитките и засиленото полицейско присъствие по улиците, сините фенове показаха наистина европейско поведение не само преди, но и по време на матча. Въпреки за пореден път ненужно големия брой униформени около стадиона нямаше никакви инциденти и страстите бяха запазени за трибуните и футболния празник. Откровено слабата продукция на Левски ЦСКА сигурно е разочаровала запалянковците и на двата отбора, но по-верните от тях, тези в сектор Б, могат да се чувстват заслужено част от успеха. Опитите на символичния домакин да ограничи присъствието на агитката претърпяха тотален провал и 14 000 ултраси мощно подкрепяха момчетата на Мъри от първия до последния съдийски сигнал. И след футболния Велик ден с удовлетворение се прибраха по домовете си, за да отпразнуват и големия християнски празник Великден с шампионски привкус. Да поискаш от Българския футболен съюз чужд съдия за вечното дерби, да платиш 15 000 лева такса за неговата работа на националния стадион Васил Левски, след което да го оплюеш жестоко, не е нищо повече освен израз на тотална безпомощност. Това е централният спортен клуб на армията в момента, а и почти винаги, когато му се налага да се изправи срещу Левски в директна битка за шампионската титла. Не такава, в която помага Централния комитет на партията, а истинска спортна борба на терена, където е имало, има и ще има правила. А правилата гласят, че победата отива при онзи, който я заслужава. И късметът помага на силните. В събота следобед Левски изигра един от най-слабите си мачове през последните две години, през които бяхме свикнали да печелим дербитата на вътрешната сцена с лекота. Измъчен от хроничната липса на нападатели във форма, треньора Станимир Стоилов заложи на Христо Йолов на върха на атаката и остави Емил Ангелов и Екундайо Джейоба на пейката. Решение, което мнозина оспорваха бурно преди началото на мача, но още след първото полувреме се замлъкнали за пореден път. Не само заради гола в 20-та минута, който наистина дойде след доста шанс, но и заради още три ситуации, в които бижутера оставаше сам срещу вратаря на червените, но не успяваше да овладее добре топката, хода на Мъри може да се нарече печеливши. Въпреки многото брак през първото полувреме, Левски създаде повече и по-чисти възможности за гол. В това време червените се гърчеха между гигантското си желание да докажат, че са по-добри и тоталното си незнание как да го постигнат. Събота следобед Левски не игра из половината от възможностите си и пак изглеждаше като котка срещу мишка на терена на Васил Левски. Сините се задоволиха с безупречна тактическа игра на защитата, безпогрешни крайни бранители в лицето на Лусио Вагнер и Живко Миланов и внасящи спокойствие Елин Топозаков и Игор Томашич. Особено срещу съперник като ЦСКА обаче, това никак не е достатъчно.
Философията на Левски никога не е била стахановското «умрете, но врага победете», както скандират в червения сектор. И огромното напрежение от залога в тези 90 минути не може да е оправдание за предпазливата игра след почивката. Някогашният евробоец, чието албуми са пълни с черно-бели снимки, бе толкова безпомощен, че плачеше да бъде разгромен. Истината на цифрите е безпощадна. През последните 16 години Левски на два пъти е печелил златните медали в серии от три поред, а сега е на път да дублира титлата си напълно заслужено. На ЦСКА това не му се отдава вече 20 години и случайност в този факт няма. Червените не могат да отбележат гол в синята врата вече в 4 поредни мача, което не им пречи след всяка загуба да се оплакват от съдията. За Левски вечното дерби вече е рутина. Дори не се налага да дадеш максимум от себе си, за да го спечелиш. Победата в събота е само една битка. До крайния успех във войната има още доста път и основен конкурент на сините са самите те.